казваш? Чекаш. Здравейте. Здравейте, Как се казват? Габриел от Симитли. Да те питаме, верно ли си ти най-умния в Симитли? И така Да ви попитаме ли някоя задача? Може. 5 по 5. 25. 8 по 3. Мъкри 24. 7 по 5. 35. 4 по 5. 20. Кой е освободил България? От кое време? От турското време. Да, 681 година. Това е първото време на България. Еми, Хан да. Аспарух. Браво, това е най-умното на циганци в Симитли. Сега ще да питаме. Кажете нещо. Кой е написал рибен буквар? Петър Берон. Браво. А кой е не, второ доктор Петър Берон. Доктор Петър. Книгата История славянобългарска. 20 хилядарски през година 1772. Какви приятели имаш? Те са пак като мене роди. Казват се Дурак Йосифов, Даниел Борисов, Зоран Метод Челушев, Алекс Лизанов и те са моите приятели. Браво на тебе. Да те питаме пак задачи. Не може. А той е дурак, умен ли е? Много по-умен от тебе. Той завърши 7 клас с четвърти. 5 по 5 колко е? 25. Ти па поне от илачи имаш 6. 3 по 5? 15. 4 по 10. 40. 20 по 5? 8 по 40. 100. 8 по 40. 400. Браво, човече. Довиждане. Чао, чао. Довиждане и до нови срещи.